Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Министерството на околната среда и водите и предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда одобриха финансирането на 14 проекта за детски площадки и кътове за отдих в община Сандански в кампанията «Чиста околна среда 2021 година». Одобреното финансиране на проектите е с общ размер 120 000 лева. Проектите предвиждат изграждането на детски площадки и кътове за отдих в 4 детски градини, 7 от селата в община Сандански и 3 места на територията на града. На територията на град Сандански ще бъде реализирано изграждането на детски площадки и кътове за отдих в района на Золката, улица Солунска и в близост до Първо основно училище Свети Климент Охридски. Изграждането на детски площадки, озеленяване и облагородяване на дворното пространство е предвидено в дневни детски ясли Обич, детска градина Пролет и филиалите Мики Маус и Лилия към детска градина Здравец. Нови обогородени пространства за почивка и отдих, включващи беседки, пейки, детски съоръжения и прилежащо декоративно озеленяване с цветя, храсти и дървета ще има в селата Лешница, Джигурово, Ново Делчево, Струма, Поленица, Петрово и село Лиляново. С реализацията на тези проекти община Сандански се стреми да подобри качеството на живот, както в града, така и в населените места. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.